Дядо и внуче. Живял някога един много стар човек. Очите му не довиждали, краката му не го държали, ръцете му треперели. Пристъпял едва и се подпирал с патерица на трапезата. Той разливал чорбицата върху коленете си, когато я поднасял към устата си. Веднъж неговата снаха рекла на мъжа си: „Не мога да го търпя този старец. Не го искам на трапезата. Той ми е баща, какво да го правя?“ Отвърнал мъжа й: „Ей, там под стълбата съм му постлала едно скъсано чердже, там да яде.“ Синът, който бил отстъпчив човек, махнал с ръка: „Прави както искаш.“ А снахата наместила свекъра си под стълбището до кучето. Блъснала напреде му една дървена копанка, изсипала му в нея яденето и му подала лъжицата. Старецът преглътнал 2-3 пъти и очите му се насълзили, но нищо не казал. Внучето му видяло дядовите сълзи и се замислило. Въздъхнало дълбоко и излязло на двора. Намерило един върбов чукан и започнало да дълбае с теслата. „Какво правиш?“ попитал го баща му. „Копаня дълбая“, отвърнало момчето. „Защо ти е?“ „За да храня с нея мама и тебе, когато остареете.“ Бащата прехапал устни и разказал всичко на жена си. Майката се засрамила, прибрала свекъра си вкъщи, преоблякла го и вече си го гледала чистичък.